Сега обаче ти предлагам да отидем при Павлито. Наш Павлито. Павел Владимиров, който ни очаква с нетърпение. Ето го габровата. Къде си? С малкото слонче, той е на Марусия. Павлито. В Южния парк. С кого си, Павка, здравей? Буенос диас, Стефанито, много така мехикано обращение към мене, рибираш ли, така да се каже. Това е моят плексигласово пластмасов приятел слона, с който се печем тук на слънце. Най-накрая слънцето изгря над България, няма вече дъжд, така че тук през уикенда ще се проведе един много як фестивал, наречен Паркфест. Това е всъщност парка на Студентски град. Виждате какви красиви неща има в този луна парк. Тук е опасно, защото тренира отбора на НСА, младежкия отбор на НСА по бейсбол и те не случайно се наричат лъвовете, така да се каже. Сега ви срещам с MC-то на този фестивал и съвсем така демонстративно ще си сложа тъмните очила, защото това е не е неуважение към зрителите, а грижа към очите ни, нали така? Благодаря. Много ми е драго, господин MC. Това пък е Ния Младенова, която ела тук, защото ти нямаш брошка, виж, чисто професионално. Трябва сега така да ви нареждаме, за да си по-близо, а не така да се пресягам. Да се пресягам. Съшпагам, сега ще тренираме бейсбол. Здравейте, скъпи приятели, така да се каже. Добро утро. Мили приятели, днес, утре и в други ден тук ще се случва един прекрасен фестивал. Така да се каже, землището е много голямо. Да. Между УНСС е заключено студентска поликлиника, български пощи и наистина огромно пространство. Какво ще се случва тук, днес, утре и в други ден? Ще се проведе Паркфест за трета поредна година, където всички гости на фестивала от 10 сутринта до 10 вечерта ще има къде да си хапват вкусна храна, да се забавляват на луна парка. Имаме огромен базар на изкуствата, където може да се включат в нашите арт-класове, тренировки по спорт, танци. Общо взето един дълъг уикенд за цялото семейство. Доколкото разбирам, от 6, даже от 2-3-4 години до 78, да, примерно. Няма ограничение. Да. Имам предвид, че има интересни активности. А ти имаш предвид, че съм 2-3-4 на акъл или горе-долу към 78. Щом Дел го видяха, той е, нали, съученик на Христос, значи може да дойдеш в общи линии. Да. Имате общи песни, според мен няма да запишете друга, защото той вече така е по-докачлив на тази тема. Все пак след една определена възраст. Кри сега, кои изпълнители ще видим обаче на сцената? Вчера искам само да кажа, понеже беше започнало вече фестът, първият ни ден мина. За жалост, тези, които са го изпуснали, обаче може да наваксат. Остават още 3 дни. Заповядайте при нас. Ето виждате тези малки щурци. Нашите лъвове от НСА, националният ни отбор от НСА. Стефан, ще направи забележка за лъвове. Разбираш, защото трябва да прехапеш Л. Да, той редовно много ме критикува за Лъто. Благодаря ти, Стефан. Стефан Штереф, нали така? Стефанито. Стефан Шереф. Ето, като прими са забележка. Много беше яко вчера. Днес ще има също адски много активности. Вчера пя Борис Сутарийски, само искам да кажа, направихме лудница тук. Беше море от телефони, море от радост. Сцената е малко по-надолу, има кебапчета, кифтета. Всичко нужно, да. За да се почувства човек добре. Има от разнообразен вкус до разнообразни атракции. Както виждате, има и наистина къде да си оставите дъчицата да се зарадват. Мили мои родители, така че няма за какво да се претесняват. До вечера кого ще видим на сцената? Обаче, до вечера са, само сме с очила, може да си го кажем рапърската. Бате, до вечера са Демо, обаче Били Хлапето и Демо, не Демо Били. И Били Хлапето, защото е Били Хлапето и Демо. И Демо. Той е като хедлайнера, Демо е след, защото той е само просто едно обикновено демо. Не, те са просто едно цяло. Се обиди, напротив, той не е обикновено демо. Сега, отиваме към Даниел, който се опита да ми преподаде зад кадър. Ние сега се виждаме за първи път, между другото, с него. Който се опита зад кадър да ми предаде някакви умения в бейсбола. Първо да кажем, кои са така основните елементи на снарежението, пълното бойно снарежение на един бейсбол спортист. Батата, разбира се. Естествено, бата, ръкавица, бази. Може ли да дойде някой да покажем точно какво представлява ръкавицата? Много хора вече са я виждали, но има явно небивало интерес към този спорт, защото аз разбирам, че има национален български национален отбор по бейсбол. Точно така. Освен мъжки национален отбор, има за момчета до 15 години, за момчета до 12 години и естествено женски бейсболен отбор, който се води софтбол. Вау, вие тук ще преподавате АБВ-то, така да се каже. Кои са най-важните? Какво се учи, кажете, момчета, сега? Какво се учи? Това не беше ли Павката моя, Даш, или не? Не. Бъркам се. Добре, аз вече с шапките не мога да ви различа, но какво се учи най-напред в бейсбола? Кои са най-важните умения според вас, които първи се научават? Точността. Точността, да. Хващане и удряне. Хващане и удряне. Можете ли сега да ни покажете едно хващане, да демонстрирате вие двамата? Какво е важно сега, Даниел ще ни обяснява през това време? Това е съвсем жива демонстрация на отбора на NSA Lions. Ще видите хвърляне и улавяне на топката. Кристиан, който е по-близо до камерата, е питчер,
той ще хвърля на павката, който ще бъде кетчер. Тук е важна точността, за да може, освен че трябва да е точен, трябва да затрудни този, който удра. Влади, застани като батър, застани там като батър, без да удреш. Сега да кажем, питчера трябва да хвърли така топката, че да затрудни този човек, който батва. Хоп, в една страйк зона, която я вижда само съдията. А междувременно батъра трябва да се опитва да удари. Това много лесно. Аз мога ли се пръвам да хвърля? Ви бяха тези знаци отдолу. Точно така. Има различни видове хвърляния, като топката си променя траекторията. Тоест, по този начин още повече затрудняваме удръщи. Да. Разбирам. Добре, мога ли да пробвам? А какви са тези топки? Тук те са за, предполагам, че за... Това са кухи топки, специално... Кухи топки за кухи лейки, ме. Да. Ето. Как се каже? Да, тренировъчни топки. С тях се учи човек. Да, за да не оцелим някой тук. Добре. Можеш ли да ни покажеш точната стойка на един удръщ? Аз съм гледал много такива в американските филми най-вече. Много атрактивно се застава. Батата. Добре, ти ли ще ми дариш микрофона? Да. Добре, връчвам ми батата. Връчвам ти батата. Добре. Точно чек. Така, лявата ръка е отдолу, дясната отгоре. Краката са успоредни. Добре. На една линия. Така. Добре. Точно така. Да. От тук се засилваме с стъпка напред с левия крак. И добре. Пускаме батата. Добре. Като трябва да гледаш през цялото време топката. Готов ли си? Добре, ама... Играш ще дойш ли ми дариш? Ще кажа телефон. Абе, директно, не се претеснявай. Аз пробвах. Два-три пъти към мен. Секунда, страх му от батата, как я размахваш? Ти какво си мислиш? Държиш напред. Коментирай. Ето. Да. Къде да застана? Зад него. Зад мен. Но много искам да внимаш. Много искам да внимаш. Да, моля ти се, по-леко. Това не беше добър опит. Добре, трябва да седим топката, нали така? Трети опит. Добре. Дигни батата. Поне третия успя. Това беше, искам да ви кажа, само че, че на репетицията ги изстрелваха много по-добре. Добре. Сега, между другото, момчета, вие от колко време се занимавате с този спорт? Какво най-много ви харесва в него? Лично на мен най-много ми харесва, че сме един отбор. Трябва да си помагаме и да се покриваме. Добре, това е важно да покриваме грешките на другия. Ти откъде се запали? Защото си така малко по-възрастен като мене. Да. В Америка ли се запали към този спорт? Ами, покрай баща ми, който и също е треньор на бейсболния отбор. Той е създател на нашия клуб. И покрай него бях от малък по стадионите. Какви умения развива, между другото, този спорт? Ами, всички умения. Бързина, ловкост, сила, издръжливост. Трябва да са комплексни състезатели, за да станат добри. Добре, какво е важно сега за един питчър? Дай да хвърля, аз не можах да ударя като хората, но поне да хвърля. Става ли? Поне да хвърля като хората. Мога да метна. Поне в това съм добър. Замеряхме едно време котките, като бяхме... Не го казвам. Добре, да. Добре. Да се опитам да го затрудня и да се опитам да направим. Добре. Три, четири... Готов си? Шегувам се, чакай. Добре. Три. Виж как смешно му е. Три, четири... Добре. Добре, аре още веднъж. Колко пъти се хвърля? Новото правило, да. Когато хващаш топката е да се хване с три пръста. С три пръста. Да, това за първи път го чувам, приятели. Да, тези двата са долу отстрани. Добре. Добре. Нека да видим къде... Добре. Може ли веднъж? Аз ще хвърля по-бавно. Това беше... Как се казваше? Хоумрън. Прехвърлихме стадиона, между другото, прехвърлихме стадиона. Добре, да кажем също и кои са изпълнителите, които игра ще видим тук в другите дни на фестивала. Да, освен Били Хопето, разбира се, на следващия ден може да очаквате един много голям любимец на българската публика, това е Миро. И най-накрая на абсолютното закриване на този прекрасен концерт. Кой може да очакваме ние, че ела тук да кажеш, искам и ти да бъдеш до мене. Не искам да стоиш, да. В неделя група очаквайте, група остава. Добре, чудесно. Сега, момчета, ние сме се разбрали, че понеже аз съм претърпял контузия и не мога да се въртя, вие се качите тук на много специално място. Готови ли сте? Кой иска да участва? Имаме ли човек там, който да ни го задвижи? Да. Сега да кажем каква е атракцията тук, ние да ни разясниш всъщност. Това нещо върти ли се с много голяма скорост? Мене ми е любим, как се казва тази атракция? Това е брейкденс, това е всъщност с най-високия адреналин атракцията. Върти се, не мога да ви опиша, на всички страни. Нагоре, надолу, наляво, надясно. Сега ще видите. Определено не е за човек, който е падал с ски и се е удрял вестибуларния апарат, така да се каже. Добре, финални думи, за да видим, и трябва малко техническо време да заседнат децата и да вземат местата си. Но финални думи, как да приканим хората да дойдат тук наистина в това прекрасно време, което ни обещава уикенд.
Заповядайте, да, това е най-добрият начин да прекарате време с семейството и с приятелите си. Да се забавлявате на открито, да хапвате вкусна храна, да се наслаждавате на хубава музика, изкуство под всичките му форми. Очакваме ви, ще имате какво да правите от сутрин до вечер при нас. Тук има един малко по-пълен бейсболист, който постоянно се опитва да влезе само в кадър. Кажете, да, допълнете. Да. Не сте от групировките от 90-те. Не, добре. Не сме. Но може да дойдете днес и наистина се забавлявате с нашите приятели от националния отбор по бейсбол, както преди малко се включихме заедно с Павката и ви казахме. Ще се радвам много всички вие да дойдете тук в тези оставащи 3 дена и да се забавлявате. Тебе също се радвам да те видя. Знам, че си доста натоварен, но въпреки това ще е много приятно и много готино. За съжаление, аз пътувам към морето, макар че не мога да се оплакваме от това, че пътувам към морето. Внимавайте, скъпи приятели, между другото, защото има ремонт на автомагистрала Тракия и е много кофти пътуването. Аз ходих до Велинград съвсем скоро, много се виси там, така че заредете колите си, климатиците да са наред в колите ви и така едно приятно пътуване, ако пътувате към морето. Пък ако искате да останете в София, бъдете тук на този прекрасен фестивал и ние сега пускаме този брейкден, за да ви момчетата. Момчета, дръжте се здраво, моля ви се! Не искаме да има контузани, защото все пак това е представителният отбор на NSA Alliance. Абе, че то много като Виенски вал стръгна леко. Какво казваш? Е, сега гледай какво става. Това е за заблуда на противника. Ще викат ли според теб? Аз залагам, че ще викат. Много ще викат. Много. О, не, не, добре, че не се качих. Е, после трябва да дадем да удрят топките. Да, да. А после трябва да ги... Това наистина е вече като изпит за летец-изтребител. Сега, нали, всъщност се звучат Top Gun по телевизията, но... Ми то добре излиза сега. Добре, че не се качих, добре, че не се качих. Слодчето ми беше идеално. Аз мисля, че направихме добро решение за това. Да. Аз мисля, че обаче само после да не ни намерят и да ни кажат защо така въртяхте децата. Нали, това няма... Има ли минимална изискуема възраст? Шапки фърчат, погледи. Има 6-7 години. Не, има ръст. Ръст? Да. Ясно. Добре, сигурни сме, че нашите играчи се чувстват добре след това включване. Ами, приятели, всичко добро от нас от тук, който иска да заповяда днес утре и в други ден на Паркфест в студентски парк, разбира се. Всички тези хора ще бъдат тук и... Благодарим ти, но няма да отидем на тази въртележка. Павел, много ти благодарим. И така да ги приемаме нещата. Ти с микрофон на полянката и вижте как се въртят тези неща. Благодарим ти, изключете го. Не, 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 никакви такива неща. Само като го гледам и се завъртя. Никога няма да качеш на такова нещо. Не. Но този е изпит за космонавти. Аз този изпит съм го минал. Така, така. Кога си го минал? Ей, когато!